50 метра бътърфлай момчета. Светин Георгиев, Юлиан Русев, Любомир Тушев, дами и София, Виктор Христов, Траяна Стара Загора с личния си треньор. Айде, Карли! Единайста предпоследна серия. Първи коридор Ралица Микева Царевец. Втори Преслава Тошева Атомик. Трети Анастасия Христова Афери. Четвърти Виктория Симеонова ЦСК. Давай, Кари! Трети коридор Боряна Стефанова Славия. Шести Моника Данева ПСК Черномор. Седми Меда Дамянова Дамни. Осми коридор Анита Ананиева Дайни. Браво, Кари! Айде, Вики! Давай, Вики! Това е най-доброто.